свети седмочисленици беха написали оставка на църквата. Вие какво мислите за това поругаване на църквата? Е, за поругаването каква може да мисли човек, освен че не е редно? Не е редно просто. Е как, защо? Той може да изпитват към църквата някаква неприязан. Няма смисъл да гадаеме. Църквата е свято място. Ние сме православна държава. Не би трябвало да се случват такива неща. Вие какво мислите за това поругаване? Простотия направо, две на два. Простотия. Пълна. Какво общо има църквата с Бойко Борисов или с правителство и с протести? Църквата няма нищо общо. Това да фреш по църквата, това за мен е кощунство. Ляли с червена боя църквата Света Петка Самарджийска. А преди това бяха написали на църквата Свети седмочисленици оставка. Вие като духовно лице, какво мислите за тия работи? Ами не знам, бе. Сега те си имат там в синода си има секретар, има патриарх. Да му каже патриарха какво да прави или па той да каже. А това е вандалщина, за мен това не трябва. Има наказание. А с какво църквата пречи ли ядоса протестиращите? Не, църквата на никой не пречи. Тя е единна. Тя е най-отгоре. А те я направиха най-отдоле. Това е просто безбожно е. Църквата е света обител. Нито с червена, нито с синя боя би могло да се пише. Това е моето мнение по въпроса. Какво общо имат протести с църквата според вас? Ами абсолютно нищо. За мен абсолютно нищо. Има си места, на които може да се провеждат протестите, но църквите не са места за протести. С червена боя са намазали църквата Света Петка Самарджийска. А с синя боя преди това пише оставка на църквата Свети Седмочисленици. Да, и това забелязвам. Какво ще кажете по тия въпроси? Еми това е простотия. В смисъл, това са паметници на културата. От която и страна да си на политическите казуси в момента, няма никакъв смисъл да нападаш паметници на културата.